Като участник, доволни ли сте от този фотографски пленер, май първи по рода си от доста време в Шумен на национално ниво? Не от доста време, ами за първи път в Шумен се прави такова мероприятие. Организатор е общината, по-точно отдел култура, за което съм изключително благодарен. Аз се явявам координатор, защото те ми се довериха напълно да избера авторите, които ще участват. В пленера участват 10 фотографии, като петима са от Шумен и 5 човека са от България. Можем да предположим, че по този начин целите да интегрирате местните фотографи в национален план и да ги срещнете с техни колеги, които пък не винаги имат съвместни инициативи в града ни. Не само това, ами по някакъв начин въобще фотографията като занимание и като някакъв вид изкуство да бъде развито в Шумен, защото последните години имам някакво затиши. И целта е не само интеграция на шуменските автори, защото голяма част от тези автори, които участват и които са от Шумен, са вече доста известни имена, но и самите колеги от другите градове да открият в Шумен едно прекрасно място за творчество и по този начин да създадем и една реклама на нашата община. Единственото задължение, което имаха авторите, е всички фотографии да бъдат заснети на територията на община Шумен. Което е нормално, и ако формата е пленер, както е заложено. Абсолютно. И иначе те имаха пълна свобода всеки да работи в собствения си стил. Виждаме доста различия вътре между фотографиите. Има индустриален тип фотография, има едно вглеждане в културните, архитектурните паметници на Шумен, малко неочаквани решения в търсенето на диалог между две сгради, да рече. Да, изключително интересна изложба се получи. Искрено се надявам и общината да остане доволна, защото освен изложбата, ние поехме ангажименти да им оставим всички файлове като дарение, за да ги използват с некомерциална цел за рекламата на общината. Така че те ще получат една прекрасна изложба и всеки човек ще изпрати файловите, фотографиите, които не са влезли в подбора им за изложба, ще остане като архив за общината. А вас лично какво ви изненада най-много като фотографии? Вие живеете в Шумен, познавате този град чудесно. Много от нещата ме изненадаха. Погледа на мои колеги, например на Диди Андреева, която е доста артистичен фотограф с нейните двойни експонации, изглеждат супер абстрактни нещата. Погледа на Кирил Панайотов, който е от Шумен и който си живее тук, има един много различен поглед въобще върху сградите, върху ситуациите. Така че доста добра изложба се получи. Каня всички да дойдат да я видят. Надявам се да им бъде интерес. И понеже винаги фотографските изложби са атрактивни и може би малко по-лесни за пренасене, отколкото тези с изобразително изкуство, планирате ли да експонирате и в други градове? Не сме мислили по този въпрос. Ще разговарям с отдел култура и смятам, че ще е много добре да го направим това нещо. Ще се запази ли следващата година или следващи години този формат на пленер фотографски в Шумен? Искрено се надявам да стане ежегодишен. Това изцяло зависи първо дали общината е доволна от това, което сме свършили, и се надявам и други автори да посетят Шумен и да открият, че е един прекрасен град. А добър ли е този формат за организиране на подобен тип форум с селекционер, а не с отворено участие за всички автори, които пък сами да предлагат себе си, да бъдат селектирани на по-късен етап участници? Аз съм човек, който е участвал на десетки пленери и съм участвал и точно такива, където общини са ги организирали. 90% от пленерите са специално селекционер избира хората. Виждал съм и пленери, където се подават заявка за участие. Може да помислим някакъв формат, който да смеса двете неща. Това означава, че очакваме и нови участници следваща година или след две? Естествено, очакваме и нови участници и това ще разнообрази още повече фонда на този пленер.